меса! Ден втори на самоизолацията. Всичко е по... То това не мога да ти стигне да се изпаратиш като хората, не са казва, бе. Как само тия консерви с Боб, бе, леле, защо, бе? Защо ми го прати този кретен на мен точно, бе? Какво съм ти направил, бе? Кажи, бе! Димитре, черен си ми пред очите, махай се тука! Сега заради теб ще трябва да ходя до магазина. Аз съм в рисковата група! Така каза генерала. Ден трети. Ходих на пазар и имаме храна за цяла армия. Но ми направи едно нещо впечатление. Това с туалетната хартия не е изолиран локален случай, както си мислих само при това моя кретен Димитър. Ами е масово явление. Навсякъде туалетната хартия липсва. След кратки изчисления разбрах защо. Защото на един кихнал са падат 28 насрани от страх. Ден номер 6. Психологическото ми състояние е стабилно. Само това моя коколот. Мислих си, че е много дразнещ. Оказа се, че съм грешал. Той не е много дразнещ. Той е най-дразнещото нещо на този свят. И кокошките, и те са дразнещи. И цветята, и те са дразнещи. И дръвчетата, дет ми се на папили цъфнали, те са дразнещи. И питела, дет ми се разкокоригал в 4 часа сутринта. И той е дразнещ. Ало! Хората спят, бе! Дразнител! И птичките чурулик пролете! Дразните! Всички ме дразнят! Сутринта се скара с огледалото. И то ме издразни. И ви ме дразните! Много ме дразните! Направо! Дразните ма! Дразните ма! Ден 9. Вече нищо не ме дразни. Аз съм в едно със себе си. Аз съм стабилен. Нищо не ме дразни. Даже и Димитър не ме дразни. Ден номер 11. Препрочетах абсолютно всички книги в къщата, но скуката няма да ме победи. Байтър е изобретателен. Открих, че на шампуаните и на техните сапуни, на всички тези неща, отзад има едни етикетчета с много интересни неща вътре написани. Гледай сега, тук намерих едно, на това сапунче ще прочетем. Така, я да ви взя. Интересно е, браво, бе. Съдържание. О, интригуващо звучи. Я да ви сега, го тук. Съдържание. Глицерин. Браво, бе, абе, как ме е охрупнало да го сложите вътре, бе, браво, бе, гледай колко интересно е, браво. Кой е това после? Вода, ой, вода има, това са към автор, бе, гледай, класик, бе, браво. Колко интригуващо, интересно четиво, гледай. Хубавите ма, браво, абе, айде откъде видват тия, бе, надърте години, ще ме напикайте, бе, браво, бе. Я сега кой това срок на годността. Що изтекал, бе? Чакай малко, бе. Аз си мия ръцете с сапун с изтекал срок на годност. Ден номер 14. Къщата е пълна с храна. Роднините и семейството са тука. Огъня весело бумчи. Навън кавали сняг. Абе, Коледа е! Стани ми, стани, не, господине. Явно годината така и така заби. В момента се опитва да се саморестартира. Ми мини през магазина. Нали вчера пече? Гледай го сега. Яде кюфтета и реве. Аз не мога да разбира. Байтеньо, айде стига с това месо. Стига. Айде, не ме учи аз сега какво да ям и какво да не ям. Добре, що не вземеш да направиш един пост? Какъв пост да правя? То нали ти се занимаваш там с тази фейсбук страница? За какво трябва да правя пост? Аз. Не бе, Байтеньо, великденски пост. Да бе, великденски пост. Сега не моля се, нямам време за такива работи. Що не? Айде, предизвиквам те.
предизвиквам, а той, чакай малко, бе, кой си ти, че ти ще ме предизвикваш мене, бе? Знаеш кой съм аз? Знаеш аз кой съм? С кой говориш ти точно в момента? Айде на бас, че няма успееш, а? Леле, няма да се справя ли? Няма да се справя ли? Добре, ай на бас. Обаче ако се справя, слагаш тая твоето шкланската поличка и 2 месеца няма да я свалиш. Чули ма? Насякъде ще с нея да могат да се смеят хората. Ама чакай сега. Целият пост, както си му реда, без месо и без алкохол. Добре, бе, добре, без мисъл, без алкохол. 40 дена ще ги издържа. Ще ги издържа. Ще видиш ти, ще загубиш баса, а мога почнеш да си изглаждаш по-лата. Здравейте! Това е ден първи от поста на Бай Тъньо, а това е моя видеодневник. Сега, първото нещо, което се случва по времето на пости е, че организма почва да губи белтъци. Понеже те се набират от месото и като яде месо, почваме да ги губим. А не може само да ги гани. Затова. А откъде се добавят белтъците, като ядем месо? Как? От бобовите храни. Затова сме се подготвили с боб сушен, боб смилянски, боб буркан, боб консерва. Ето от нашия боб, от на комшията боб. Абе, боб да има. Няма да се справя аз. Димитре, кой ще плашиш ти, бе, куче скокал? Няма да се справя аз. Сега толкова много боб съм си заредил. Ще ме съжаля, че ме е предизвикал. Айде да отварям един буркан, да ходя да скъсам някоя маруля и да почваме постите. Така. Ден 4 от моя пост. Вече 4 дена не ям месо. Обаче всичко е точно. Всичко е под контрол. Днес на обяд комшията пече кюфтета. Нарочно! Да ма дразни. Аз го знам кафе, аз го знам. Ама байта ми има воля. Имам воля и ще издържа. Ще ма дразни той. Така, отивам да се отказвам една марула. Ден 6. Комшията пак пече кюфтета. И с нощи пече. Него, цялата махала мириса. Че и бира пи. Нарочно да ма дразниш, нали? А дано ти приседне. Ама байтено има воля. Ще ми пече той. Ден 7. Ходих до магазина в селото и изкупих всички кюфтета. Че да не мога да си пече комшията. Шаро! Ден 8. Едното ми куче изчезна и никъде не мога го намеря. Ден 9. Комшията е намерил кюфтета от някъде. Ден 10. И комшията реши да започне да пости. Някой му откраднал скарата. Ом ми събира кия. Ом ми събира кия. Ом ми събира кия. Ом ми събира... Не ми събира кия. Не се разсивай тънка. Дръжта тънка малко остана. 14 дена. Вече съм само на боб и марули. Имам усещането, че са ми монтирали газова уредба, бе. Днеска, докато копах нивата, инцидентно пусна така по червици един газ. Хубаво, че комшията ни беше запалил скарата. Вероятно щяхме да се взривим. Цор-пор. Ден 18. Вече изядах толкова много марули, че ми се появи преживен рефлекс. О, много интересно. Много интересно. Марули. Безкрайно зелено поле. Сред него седи сапули, нашинско, родно теле. Сънувах, че съм се превърнал в крава. Седях на една голяма поляна и хрупах свежа и сочна тревичка. Имах едно звънче на връчето, което весело се поклащаше и звънеше. Птичките пееха, слънцето напичаше. Абе, идилия, аз...
Петро, кажи, Димитре. Ами, що не сме взели кучета, бе? На лов не се ли ходи с кучета? Не, Димитре, защото с кучетата стават инциденти. Какви инциденти? Има два типа инциденти с куче по време на лов. Първият е от огнестрелен характер. Сеща са, пам! Защото са такива всичките писман стрелци. А вторият инцидент е с имената. Значи стават страшни инциденти с имената на кучетата. Какви инциденти? Какви? Сега ще разкажа. В нашата дружинка преди имаше един даката. Той много кучета гледаше този човек. Обаче си ги кръстава с едни такива човешки имена. Гошо, Петър, Цура. Веднъж това много хубаво гонченце имаше, кръстиво Жечка. Много пърго кученце. И отиваме веднъж на лов. Обаче Жечка се загуби. И взе да вика даката: Жечка! Жечка! Вика. Жечка не идва. Ама в близкото село пък живяла една друга Жечка. С нестандартна професия да го наречем. Изведнъж тая Жечка от селото цъфна. И кой обяснява, че вика с куче тако. Значи едвам го измъкнахме даката. Едвам го измъкнахме. Инциденти стават. От тогава аз гледам с кучета на лов да ни ходя. Ние почти стигнахме, тук сега завираме и сме там. Слягай са. Гледай, бе, Димитре, гледай каква красота. Гора, листа, цветове. Природата се е развихрила, все едно е взела четка и маслени бои. По-голям художник от нея няма да знаеш. И сега ще ти кажа нещо. Смисъла на лова не е да уловиш нещо накрая. Много хора си мислят, нали, че трябва да има дивеж, да има убито животно. Не. Даже някой път, ако няма диви животни убити, още по-добре. Малко си починат от нас, животинките. Ние с тия оръжия никакъв шанс не им даваме. Смисъла на лова, Димитре, е общуването с природата. Да станеш рано, да излезеш, да се разходиш, да си прочистиш мислите, дето се казва. Така, Димитре, случай сега какъвто е плана. Значи ти тръгваш тук директно през горичката, да ги плашиш животите, да викаш, аз е там горе на високото, на чистото ще се заредя, да ги чакам на посия. Обаче, да не тръгваш веднага, да ме чакаш да се заредя и така, айде, успех да се пазиш, че като знам къв си. Айде, бе, Димитри, бе, къде се загуби, бе? Бе, каква е тая гора, какъв е този трънак, бе, това от тук няма минаване, бе. Айде, бе, Димитри, бе, какво стана, бе? Колко е часа, какво правиш в тая гора, бе? Гъби ли береш, цветя ли събираш? Само дед го учи, слаб ученик. Его, пляска нашия. Какво пляскаш, бе? Ти на театър не си дошъл, бе, Димитре? Какво се е разпляскал? И как да ги плаши иначе? По друг начин. Айде, бе, насам. И бе, насам ще сменим място, че тук явно няма нищо. Добре, идвам. Димитре, махни я тази клонка. Сега, стратегията с горенето не стана. За това ще я сменим. Минаване на тактика камуфлаж. Аз какво правя да се маскирам? Не, ти еди там и се навърни тук след един час. Аз ще се слея с природата. След един час тук ще има 2 прасета. Гарантирам ти. Айде, къш. Байталио, тук ли си? Байталио, тук ли си, бе? Димитре, какво се развикал, бе? Разваляш ми тук позицията. Так му се бях скрил. Давай, ще сменя място. Явно и тук няма. Така. Димитре, тук съм бъден. Димитре, сменяне стратегията. Значи ти тръгваш на етон в гората, аз ще тръгна от другата страна. След 2 часа се чакаме до колата. Ясно ли е? Да, байтел. И гледай да не се загубиш. Диец нямаше, но пък поне стана хубава разходка, дет се вика.
Трябва да взема тази пушка да я махна най-накрая. За какво трябва да ги убиваме животните? Си купя един фотоапарат, да ги снимаме. По-хубаво така, по-хубаво. Да още малко се починат нашите по-малки брати и сестри. Магазините са презаредени. Това и Димитър се разходи. Мой да стане човек от него. Знаеш ли? Гледай сега. Димитре! Тука ли си, бе? Димитре! Него, къде се е запилял пак това, бе? 100% събира някакви билки там, неговите щурчи. Сега ще трябва да го чакам. Абе, тая гора край няма. Къде е тая кола? Е тука май. Май тука беше. Не. Не. Сега ще се върна. Не се замотах я. Само. Това тук сега 100%. Трябва вече да съм. Тук това е същата полянка, бе. Аз се въртя в кръг, бе. Вайталю! Ко става с този Димитър, бе? Вече 4 часа го няма, бе. Това 100% се е загубил. 100% се е загубил. Сега ще трябва да го търся. Димитре! Аз май сериозно съм се изгубил, бе. Вайталю! Вайталю! Димитре! Къде се е наврял той, бе? Вайталю! Димитре, бе! Вайталю! Димитре! Се натръгна по тази пътека и от такова. То вече... Вайталю! Димитре! Къде си, бе? Само да те намеря, защото ти скъсам ушите. Ще видиш ти. Ходиш тук, ама караш само да се разкарвам заради тебе. Чакай, бе. Чакай, ще му потърся следите. Ще го проследя, ще се върна там, откъде тръгнахме и ще му тръгна по следите. Ще го намеря. Ще го намеря и ще му откъсна главицката, ще му откъсна. Само да го намеря. Ще се моля да не съм го намирал. Да, ето така е неговата следа. Определено това така е неговата следа. Гледай го, бе, гледай го, той е тръгнал съвсем друга посока, бе. Той е тръгнал към другото село, бе. Димитре, там има и волци в гората, бе. Ах, Димитре, каква биля ми нанесе. Чакай. Да го фана, аз не го гледам, бе. Да, определено тук е пикал. Баш на пътя ли се изпикаеш, бе, Димитре? Баш на пътя ли, бе? Бръдни малко страни от пътеката, бе. И тук минават хора, животни, крави, кравари. Може такова нещо. Никаква туристическа култура няма в този Димитър. Никаква. Че има и камъни в бъбриците, така като душам. И тук не е. Той слънцето взе пада, аз взема малко да се размърдам, че да не замъркна в гората. Много странно. Тук е започнал да тича. Сигурно са го подгонили вълци. То няма какво друго да е. Димитре! Ох, само да те хвана. Айде си много! Добре, ей сега втасах. Димитре. Димитре, само да се измъртне жив. И ще те убия. Елате, бе! Къде си, бе? Покажете се,
Покажете се, сте големите мъже, бе. На глутници напада, бе, така ли, а? Айде, елате повече, бе. Елате ми. Аз на червената шапица ли ви влича, бе? Елате тук, бе. Как неща става? Елате тук. Чакай, тихи, ще ме направя. На мърмала ще ме направя. Ще ме направя на колбата. Аз съм само вълчик кучук. Не съм имал живота си, бе. Елате, бе. Елате. Димитре. Яся? Ми как съобщи на техните, бе? Как ще кажа на майка му? На баща му? Как ще кажа на жена му, бе? Тя ще ме уби. Дръжта така, дръжта. Ей, Димитре, верно идиот беше, ама... Пак ставаш за някакви неща. Аз съм виновен. Ми като го знам кафе, що го взимам, бе? Що го взимам, като го знам кафе клопав, бе? Не ги научи тия посоки, бе. Това си е, бе. Зян стана, момчето. Дръжта така, дръжта. Утре ще го намерим. Ще го намерим и... Ох, Димитре, чай просто да се обажда в полицията. Да се обадя в полицията, да мога да го намерим. Този Димитър, значи... Димитре, ти какво правиш тук, бе? Ти що не си в гората, бе? Нали се беше загубил? Ма се намерих. Как така се намериш, бе? Как? Аз 8 часа да търсих, бе! 8 часа да търсих! С вълк се бих, с мечка се бих, с динозаври се бих! Намерил се бил! Аз трябваше да намеря! Байтър, ти успя ли да удариш нещо? Да, ще ударя, мадо! Голямо ще ударя! И много добре ще си помисля дали на теб да не ти ударя до шамара! Айде, сипи по едно! Видно, защото не се търпиш! Добре, Байтър, не те ли яд малко, че не хванахме нищо? Димитре, пак ще ти го кажа. В лова не е важно да ловиш нещо. В лова е важно общуването с природата. Айде, по този повод, на здраве! На здраве, Байтър! За природата. Сега, искам да ти кажа нещо. Знаеш ли това за Божите в шоу? Обещали, ще тръгна на турне. Колко много работа има, нашия жена тук да ми пише си чати. Но, пише, бе, човек. Айде, сега, остави го, идвай да ми помагаш. Тая работа няма сама да се свърши. Тръгвай веднага. Вот толкова има да се прави, ще ми каже. Първо трябва да отидем до града, да взем тръгне неща от магазина. Чаче, аз поставих ключовете горе. И, Димитре, голям си тапанар. Отивай ги взимаш, аз те чакам долу. Леко сега, къде сте засилил? Леко, няшки дупки, леко. Абе, Димитре, размазана като тир язовец, бе. Абе, ще ме убиш, бе. Тапанар. А ти що си без колан, бе, Байтър? Защото на село, като караш колан, не се слага. Затова. Излизай, аз карам. Тапанар. Айде, бе, Димитре, запали я тая фреса, бе. Вътрапни го това въженце като хората, бе. То докато чакаме, те следовите ще превземат мястото. То това не иска да се завърти. Защото се дърпа на другата страна, бе. Тапанар. Гледай как ги е вързал тези кабели, бе. Не знаеш тук фаза ли е, нова ли е, какво е. Димитре! Тапанар! Аре, бе, Димитре, аре, върши го, то сме вкуш долу за долния край на трапата, за проксмокачката. Аре, малко по... Не този край, бе, другия край. Абе, чакай, гледай. Охо, ти се отдавиш, бе, ще се отдавиш, бе. Леле, Димитре, какъв си тапанар. Гладиолчетата, на Байтър, гладиолчетата. О, Димитре, спри долния малко, че доматите сигурно са поляни вече. Не моя, бе! Другия кран, бе! Абе, Димитре! Обърка кръв! Абе, Димитре! Ах, какъв си! Тапанар! Гей! Сложи ключето на обратно! Тапанар! Тапанар!
Ей, Димитре! Ей, какъв си тапанар! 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 Димитре, ти си тапанар! Ти па не се спира цял ден, бе! Откакто съм тръгнал ти помагам, постоянно ме обиждаш, бе, човек! Ма това не се търпи вече! Постоянно за всяко нещо тапанар! Ами оправи се сам тогава! Писна ни вече от тебе! Тапанар! Гледаш му! Ти, какъв тъп... Добре, хубаво, света! Мой малко съм прекалил. Какво да правя? То с такива хора, как да не прекали човек? Сега ще трябва да му се извинявам тук. Му взема някой подаръче, защото той като се нацупи, битер жена. Ти, кола му... О, сетих се. Много ще му хареса. Много ще му хареса. Айде, Димитре, отваряй. Кой е това? Какво бе? Подарък? А това какво е? Пандилка. А нямаш ли по-хубаво? Нямаш ли по-хубава бай, Таню? Ало, претенцията. Ти се радвай, че още има пандилка. Айде почвай да късаш чувалите опаковката. Какво е това са? Това, Димитре, тъпан. Не, за кое е тъпан? Защото, Димитре, следващия път, като ти кажа, че си тъпанар, да не са обиждаш. Вече си имаш тъпан и от днеска официално си тъпанар. По документи, деца вика. То се казва тъпанджия, байте ми. Тъпанджия. Сега, тъпанар, тъпанджия, едно и също. Пробвай го. Аз съм един тъпанар. Трябваше просто да му се извиня. Имаме поръчка за поздрав. И ще го направим по интернет. Защото сме в старата школа, затова. Добре. Кой търси? Иван търсим. Кой Иван? Петров. Добре. Много се Иван. Такъв някакъв човек. Сега го питам. Добър ден! Здравейте. Вие ли сте Иван? Да, Иван съм аз, да. Честит рожден ден, Иване! Честит рожден ден, Иван! Иван, прекъсвай като... Я се лиза! Честит рожден ден, Иване! Честит рожден ден на теб! Да си жив и здрав и много щастливи! Нямам рожден ден. Аз нямам рожден ден. Димитър, ще ти скъса, но ще ми скъса. Извинявайте, но ще ми късаш моите уши, ти ма накара. Така, чакай сега, ще го направим по лесния начин. Кой е лесният начин? Ще заотичиме поздрава през Voice BG. Той не си държи негащите веднъж в този живот. Айде! Господа министри... Тимче, седи малко, моля се, стига ми лифтя тук в колата. Чай малко, че вижте, получихме някакъв СМС, какво е това? Имейл. От Voice BG. Охо, поръчка имаме, нова поръчка. Какво е това? Иван от горната мала поздравява цялото село с празника. Как ще поздравя цялото село, бе? Аз да не ги поздравям поименно цялото село, бе? Ще ходя от врата на врата, да не съм колидар. Ти се... Чакай малко, бе. Да, бе. Аз си видим мегафон. Гледай сега. Това, моето оче, как ще вземе мегафон, ще ти как... Цялото село ще ме поздравя от Ванката. Ванка, няма се представяш. Байтеньо, държи нещата в неговите...